Здравейте, уважаеми зрители на Gplay TV. Аз съм Кикончо и тук имам един специален гостенин. Не трябва толкова, така да се каже, траурно да откриваме. Здравейте, уважаеми зрители на Gplay TV. Аз съм Кикончо и тук до мен е Перси Арми. И е време да абюзваме. Време е да абюзваме механики в игра, за да може Кико най-накрая да разбере, че тази победа, която той направи във Варна, беше в Пловдив. Вече съм, аз предвиждам малко нещата. Варна. Аз си мислих, че е във Варна. Да, ще играем в FIFA. Тези от вас, които не са разбрали, долу в описанието също ги има. Вече в gplay.bg имаме категория с видеоигри, където нашите любими видеоигри, заглавия и какво ли още не са, ще се продават, а нашите приятели от gplay.bg ни снабдиха с FIFA 21. На при много приятна цена, само това искам да кажем. И също може да си използвате промокодове за още 5%. Да, промокод Перси. Промокод Кико. Сега се биеме ли? А пък ние решихме да си направим един реванш от събитието ни в Пловдив, където аз го победих на лига. Сега да видим кой ще наделе. Не, той неговите играчи ме победиха. Той беше моят победор, моят отбор победи теб. Победор? Чак, победор. Та нова дума. Спокойно, като коментирахме CS и казах, че Тенерифе ще спечеля този Тайтан, вместо Тенерифе Тайтан ще спечеля този рунд. Добре трудно си. Трудно не, ти е трудно, трудно просто понякога път бъркаш думите. Нека се насочим към играта. Ще са скандални. Е, добре, се справих. Абе, не тук, искаш... бе. Чакай, абе, чакай, до мен ти управлявай. Искаш да играме финал на Шампионска лига. А, искаш финал? Искаш финал. И това е по-голямо от финал. Лига Европа ще играме. Има ли? Няма, не, той е в PES. Копа Либертадорес. Добре. Има, не е в PES. Лига Европа е в PES. Не. 2020 беше в PES. Не, е верно. Песе. Тук си е лицензиран, имаме си. Не, на Gamescom като бях, в зоната на PES, дето бяхме на прес интервю. Даже имам снимка на купата за... А не, ти говориш Лига Европа, аз бъркам с европейското, аз съм тъп. Добре, млъквам. Млъквам. Млъквам, не ме слушайте какво говоря. Са, взима ПСЖ. Взимай ги, айде. Айде ще ги взема. Айде, Мишка, айде давай. Айде ще ги взема. Не, да, са ти реди. Нещата са скандални. Лошо му е на менюто. Много бързо цъкаш. PlayStation не издържа. Така. Сега. Правиме. Точно така. Бързо, темпо. Нямам цял ден. Хендерсън резерва. Мохамед Салах. Е, не е Хендерсън. Така. Аз аз искам ми всичките геймплана. Кой ще ми е крило сега? Мина Мино ще ми е крило. Най-вързото на Джордан Хендерсън. Аз съм свикнал с този джойстик на Нейкън вече. Ти имаш предимството. Ти имаш предимството. А? Имаш предимството, свикнал си, ти си гал почва от мене. Добре. Не, защо не има ги? Почвам да абюзвам. Салах нападател? Не. Да, Салах нападател. Салах нападател? Да. Ти игра ли на дропбеке така с 15 дедника? Айде играем и да видиме. Аз не мога, мраза да играя така. Аз играм винаги най-добре с такива играчи, които играят на дропбек. Аз много мраза да играя на дропбек. Стей бак, Вилеята Кинг. Мина минус, Мохамед, Сала. Нещо забравям ли? Ай, прецаках се. Браво. Чакай, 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 чакай. Прес автор позешнлос, дропбек. На дропбек, аха. Виж колко бързо ги цъка, ти си истински професионалист. Аз съм истински абюзър. Така, дефенсив геймплан комфорт. Ай си направиш един за атакинг, ако готови ще стане. Готови ли са? Не, не, той ми е дефенсив, просто ми е такуваш. На дефенсив по-лесно ми е на така, отколкото на така. Аз си го правя на дефолт. Умбапе! Ти си абюзър с това МБП. И с Неймар играе. Греда ударих. С Неймар и МБП, да. Къде съм аз, бе? А ето ме. Пак ще ударим града, виж. Почваме, готов ли си за тази съдбовна среща? Успех ти пожелавам. Успех. Успех. Камерата не вижда. Камерата не вижда, че се виждаме камерата. Няма я. Ех, леле, предсако съм си микрофона. Аз ще бия център. Не бий център още. Бих център още. Последните ми 50 игри са също прести и сега ще ми е трудно. Мина Мино игра в отбор. Опа! А, какво? Ей, днес трябва да купим Фирмино в Ultimate Team. Не купим? 115 000 коинс. Но след днешните награди ми се паднаха добри неща. Лошо. Лошо, много лошо. За мен е лошо. Да? Нека говори. Ние съм по-добри коментатори. Но ще го оставим. Каква грешка от моя страна? Тук го оставим.
Леле, добре, че нарочно вързах да запази интригата. Да, благодаря. Сега Бюзъм още едно нещо. Леш да се учи. А ясно, Ван Дайк, разбирам. То нямам кой, кой да го забра. Сега е наблюдаваме, пак Бюзъме. Оп, айде на Ван Дайк. Бутнете го този. Не, да, да, гледай на там. Не гледай играта. Лошо, лошо. О, не! Трент Олизандър Арнолд. Олизандър? Да, така му викат. Олизандър. Фак смет. Фак смет. Фак смет. Фак смет. Топката ми е късметийски. Късметийски голът на страна. Какво се случва тук? Интригата. Дали не си отиде? Точно така, цъкай там страйкър, дроп бак, трето, пето, нагласи тактиките. Нещата стават сериозни. Виж, понесе мудър. А, майко, какъв късмет? Това беше късмет също. Не, аз там се поставих точно защитник. Това беше прецена. Не! Какво се случва? Писна ми, късметлийски излиза, защото аз играм атакуваш, ще играш на контратаки. Да. Не излиза. В крайна сметка футбол. Гол. Български. Трудно. Ти го това пък колко е щупен. Много е щупен МВП и аз съм съгласен тук. Не, не, че купиш МВП в Ultimate Team. Милион и половина. Имам ли ги? Ти си милионер. Па мой 200 да бе. Няма някой фен да ти донейтне. Писна ми! Не издържаш! Ауто така ли си това? Ей, ей ти помага! Не, ми помага, нищо, че аз те кантейвам, но добре. Драксор, защо правиш така? Не, не. Писна ми! Върди му с глава! Точно така. Всичко е измислено. Изпотих се от този матч. Аз не. Хареса ли ти това? Кой? Това е в тъч. Това ще беше аут от вратара в тъч. Ма не ми се губи по терена нещо, не ми харесва работа. Писна ми! Маха я! Няма го Ван Дайк сега. Къде е Ван Дайк? Не се маха Ван Дайк. Аха! Ополчението е истинско. Не се паш ми вкарна контратак. То не е мар, то колко е. Не, как да мина този пас. Защо всеки път, всеки игра с PSG и с Ливърпул. С Ливърпул не съм видял толкова да играт повече. Аре де, Боро ни де. А ти бороваш добре, да. Ясно. Аз си разбрахме се. Разбрахме се. Бой фирмата. Е, фирми на фирма. Той има ли фирма? За разфасоване на автомобили на фирма. Той има фирма. Фирма. Неймар надскача Джо Гомес, добре? Беше МВП. Не, също Неймар. МВП беше. Сега като е с къса прическа. Бапе. Бапе? Just a matter of time, surely, before they get back into this game. Не. Има интрига. Напрегнато е. Айде пак се слоня Маркучо. Не се маха Маркуча. Същава. Мочета. Се бутат. Нема психика. Аре бе! Не, в Ultimate Team обаче футболистите са изключително по-бързи, отколкото са тук. Да, защото самата игра е сложена на по-бърз сетинг. Тук Сабата е някакви изключително тромави ги чувствам неговите. Не, и кеместри ставят променят много от нещата. И като... Да, но и допълнително мисля, че самата игра е на по-бърз сетинг. Тук е на нормал, там е, не е на баш на фаст, а между нормал и фаст. Аз това ще ще по-бърза самата игра. О, то къде така ме гони, бе? Аз? Керхер. Toss of a coin for me. It's a really big night for everybody. All that hard work leading up to pre-season training, going to the domestic league, playing Champions League. Аз играм много на финта. Съм един финтьор.
Означава ли си проиграч? Проиграч не, съм финтьор. Ей, Фирмино много доволен от него. Добре, че го тествам сега. Мислих дали го купувам, дали не. Ей, фал бе! Няма нищо, все е чисто. Всичко вики си е чисто. Айде бе, Георги Вайнодум. Майко! А Ди Мария не може да се движи вече. Ди Мария е трудно да мине този много хора. Еее! О! Не! Да бе. Вземи му на това Ван Дайк, избутвай го. Айде, ще моля да сме на като хората, не защитник на Мина. Разпадам се в защита. Това грешка да ги правим в атака. Първо по време. Сменям тактиката. Пускай. Сега искам 5 минути да редиш футболисти. Чакай. А, добре. Аз съм доста голямо на получение този матч. Харесва ми. Добре, Сарабия в предната FIFA беше халф. Сега е дясно криво. Интересно. А, ясно. Почваме с къстъм тактика. Служи всичките отпред. Няма проблеми. Е, не, правим нормално. Това е нормална къстъм тактика. Аз дали не ги знаех. Аз дори не знаех, че това може да ти кажа честно. Това е забрано на турнирите, в принцип. Защото те слагат 10 човека защита. Така ги реда това на линия. В принцип е забранено. Но тук не е забранено, защото аз мога да бизвам какво ти пожелая. Точно така. Е, винаги като се бия, мога да се плаши, че аз играх с пеше. Пишежи. Е, айде, малко късметите покрай в този матч. Така. Особено от 4 удара блокирани на шпагата за защитника. Аз ги бях преценил нещата. Преценил ли ги беше? Да, казах го аз в хора. Сега ще видим как ще бъдем през втората по време. Full concentration mod. Аз ми нехи схемата. Добре! Не, на Ван Дайк не пътиш. Аз така не бъдем на този пас. Айде бе! Айде бе, Салах! Ма това трябваше да бъде фал, човек, това го вкарвах. Имам Трент Александър Арнолд като изпълнител. Леле, какво се случва с това Салах? Сменяме игра. Не! Само... Не! Да! Какво се случва? Айде бе. Това Александър Арнолд много бързо е, браво. Си му железна защита, бе? Смяна! Смяна, добре, извинете. Ще бави... Аз трябва да бавя времето с мен и тук. Аре, бе, какъв е този пас 3 часа? Пу! Не, ужас. Не поверам колко се обиграм в атака. Или просто аз съм много добър защит? Не, ти не играш за защита като цяло. Но... Но то... Ти като свикнеш с един отбор и играта ти е коренно различна. Но той на Ultimate Team е много по-различен. Там геймплей е ужасно по-различен от тук. Тук геймплей нам нищо общо. Айде, да, няма проблем. Засада. Не, пък не. Засада ли? Смяна. Смяна, добре. Смени и е. Моето си имат енергия. Те си седят, почиват си отзад. Трябва да сложиш Кейта. Не. Не го харесваш. Харесвам го, но е много бавен. А в този геймплей е още по-бавен. Ти играеш само на пейс. Не, за малко спецакъм. Не, не само на пейс. Фабио и примерно и Вайна Одун са ми по 70 и... Фабио и 67. Майна, удобно нещо, не съм много впечатлен от него. Мислих да го взимам в... Не! Не, човек. Майко, добре, че не вкара това пак. С третия му удар матч. Ще бих по земя. Не знам, че бих по земя. Но не. Тук става напрегнат. Мане!
Стига, бе, брат. Тук е, ме спази. Фу става, бе. Не мога минем с една топка, бе. Се на тъпата контра. Добре. Аз ми не исках така да дам тия пасове, но не се получи работа. Ле-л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 е-
Не, ей, Маркучи, бягай от тук. Ей, как ще мине това бабата, като по-чудово? Не исках това, но и това се получи. Чакай, не видях топката къде е. Тя топката бяла и моята с белите екипи. Добър пас, Херес. Сляна ли искаш? Няма кой да пусна. Извърши центра. Вършто ще си играта? Не, не играеш с халвовете. Те гледам тъгреш, като ви ги защитите, яй да ги управлявам. Ще го видим и толкова. Ще го гледаме, така ли стана, ти букук? Това беше моята тренировска рокада. Салак гледа на крилото, ама не дига нападател. И той се отплаща. Тук ще има дуспи, мистер, от този матч. Представяш ли си, аз дуспите не мога ги бия, така че ще биеш кива дуспи. Да, бе, да, вчера паднах на ни дуспи. Това е тъпия начин. Не, бе, това беше фейкшот. Не. Не, фейкшот ми прави с Мбапе, а? А, фейкшот ми правиш. Леле, безпардонна мъкаша това, ако ми вкара този гол тук. Чисти гол. Аре, леле. Ще го гледаме този топ гол. Леле. Ще го гледаме този топ гол. И тук дори наспамних кръга. А това през вратара ли мина? Да, мина през вратара и аз наспамних кръга. Ама през него ли или през това? Е, не мешка гледай, че си тук. Да, мина през вратара и аз дори го нацелих на червен тайм финишник. Йо, всичко в скила ми. Айде стига, крото на Дриса Гана Гей. Дриса Гана Гей, много ми игра. Пасим това е между това бърза, не има време. Това лайк няма не мога, не? Корнер. Това ма е аут, а не, не аут. Къде е Маркуча? Не, изпуснах Маркуча, не! Няма. Сега не бюзър, аз изпускам микрофон. Не издържах на напрежението. It's Virgil van Dijk. Успорвай, мат. Ще има дуспи. Мамка, не искам. Няма, тук го изпуснах. Въобще не сте смехи да вечете. Това съм тръгнал. Ей, защо такъв слаб удар бе, Салах? Защо толкова ужасно слаб удар? То не е много добре да му даш на Кейлор да бие с крака. Има 60. Ех, там ще избухне бомбата. Бомбата заложи. Бомбата заложи. Това е много драматичен матч изграваме. Нали? Ева, вземем топката. Браво на Фирмино, бе. Много добре. Добре задържаме момчето. Ти си двама напад? А, ти си играш 4-4-2. А, то е мисля на билдър. 4-2-2 игра. 4-2-2-2 трябва да играеш. Да, 2-2-2-2. Последна атака искам я. Благодаря, господин съдия. Мама ти мръсна! Тук вързо накрая ще има. Чакай, чакай, не цъкай нищо, ще вземе да натиснеш дуспи. Трябва да продължиме класик. Златен гол. А, то си е класик, така или иначе. А, то вече не мога да избираш, ого?
Златен гол. Те ще играме златен гол, да играме 3 часа. То дори златен гол тук просто имаш продължение и до спина, играеш 3 часа. Но бих играл 3 часа. Накрая Ван Дайк да ми вкара с гол. Това е работата. Айде, дай. Тия пасове не са много приятни, които ги правиш. Тук пак се опитам да подавам пръста, но разум се съм правил. Но не се опитах. Добре, да, защо ти то прави? Не! Верно ли така ще стане? Добре! Аз ще изпусна, не! Леле, колко тъпо си ме спомнеш защитника, леле! Да, аз като тъпо изпуснах. А, он е гост, не е марна, не го забрави какво вкара. Не, и моите какво правят се бутат, бе! И аз не мога ти взема топката! Вземи му я, бе! Бата, толкова е слаб това. Толкова е странна тази игра, когато играш киков, че направо... Не имам дуби. Кога ще го правя? Много бавно всичко става. Те, то не че става и бавно. Де! Хем става бавно, хем реакциите на футболистите са изключително някакви такива невменяеми. Тези това хората продължат да играят Ultimate Team. Макар че и там е малко по-прекалено, по-бързо на моменти. А, по-респонсив нека си играта, честно казвам. Това не е ли това? Моя. Моя. Това лъжеш ме? Научил си как да лъжеш, да правиш фейк фърляне. Фейк тъч. Фейк шот с ръце. Ще прави това Фирмино, бе! Също направи фейк шот тук с МБП? Да, бе. Направих фейк шот. Не, през Върджил, Ван Дайк. Ван Дайк няма минаване. Да спиш. Не! Това ще много тъж казваш, те не мога да спи. Нищо, аз ще вкарам гол. Само да няма индикатор. Не помня къси изключи този индикатор. Нагоре стрелката си изключва. Да, верно ще. Аз без индикатор не мога да бия. Това е проблема. Можеш бе, човек. Съм леко трябва да местиш. Да бе, знам как се вести с пръсъка. Не съм абюзър на дуспите. Ван Дайк няма минаване. It's with Fabinho. Liverpool have given it away. Idrissa Gueye. Here's Mbappe. Neymar. PSG on the attack as the minutes tick away. What can they do in the current phase? Jorginho Wijnaldum. Бате, ти много защитници имаш пред тази врата, пък да минем. Гледай. Корнер! Аут! Не, трябва да корнер, тук вкарвах на корнера. Ти си един абюзър. Не съм абюзър, просто имам добър защитник с глава. А твоите са много манички двамата. Един е тия 1.86 м, а Ван Дайк 1.95 м или една. То пас как мине и как после ми дозе, какво стане, защото това повече съм бъркан. Корнер! Корнер не, бяха от тук с тия корнери. Ама къде сме футболисти, че ги няма да пречета първа топка от корнер. От аута аз по-откорно. Никакъв фаул, бе, аре, стига свири фаул, бе. Сега тук става така. Само че подавах на грешния човек. А, Вайнълдум ни е по крилото ми игра. Нещо се объркал. Е, изморил се. Ще направи някоя смена. Нямаш смена. Пак, не тича там някой, кой има сил. Стига ме бута, ей. Не. Дуспа! Чисто беше! Дуспи! Дуспи! Какъв откриваш матч? Какъв финал на Шампионската лига? Гледай, какво става? Прибил съм. О, аз имам добри изпълнители. Да, бе, имам един-двама.
Имаш добри. Махни си и това, така. Нема гледам. Трябва се обърна така с гръб малко. Скандал. Ще паде на дускивата. Скандал. Извеш нагоре стрелката, добре. Да, няма да гледам. О, май гол! Леле! Майкъл! Ние не му вкараме една дуска. Не мом, и аз не мом без това, човек. Не мога, не мога да го... Аз ти казах, че е супер газа вестен. То не може, защото ти не мога, много трудно се настройва. Знаех, че биеш там. Аз къде биеш средата и бъдех си цъкнах лявата гъбка. Ето ти в средата си я би. Даваш малко фуфа. Ти ще вкарам или дуспа, бе? Ама ти си ми вкарал, това е проблема. И още една! Айде! Ама ще паднем това, обаче да успе Кико. Та вече я вкарвам неща. Добре, че изпуснах последния мъч, защото бех за там. О, не! Инфаркт му е. Мамка му! Мамка му! Това е твърде инфаркт му, спускаш и тази. Всичко е платено. Само средата бил. Продължаваме, вече сме равни доспи. Какви доспи, бата, ти от ли са? Не! Да! Джойстика ми вибрира, това е напрегнато. Колко пъти ще биеш в средата, не съм тъп. Не знам кога, къде да пуснем и къде да насочи. Тати ми, аз паднах. Пана, аз бих. Елементарно ми. Това беше отворен мач, хареса. Скандална драма беше това мач. Другия път ще играме за синдикаторите. Добре, ще си гледаме. Това не е нормално. Или другия ще са затворени очите, сега е синдикатор, аз затворени очи ще паза. Избирам за да е ляво или дясно. Ами, уважаеми зрители, това беше този невероятен матч. Аз отново наделях след тази 120 минутна драма на дуспи. Особено невероятни дуспи, накрая ти имаш ли да кажеш нещо? Аз ударих градата на бот колко мом и бих 4 пъти в средата. Като два от тях, добре, че имах късмет да ударим в средата, че не ще имаше в карма. Ти цяло средата би. Не мом да ги бием с този индикатор. Ами, уважаеми зрители, това беше. Ние ще си направим после един реванш на Let's Play Варна. Очакваме ви вас, а там ще имаме FIFA турнир. Сграна грамен фонд. Така че в описанието долу ще има линк, ако искате да се запишете. Това беше всичко от нас. Бабай!